are your thoughts? Can you feel my soul? Can you give it to my core? I'm not the one that I need to stay high on my feet. Don't need you to succeed. Can you feel that hate it runs through you? Can you feel it too? What about me? We'll change the fight. Must be with your dreams, it will be just fine. Never see yourself just the way you are. But back and cry for me, cause you've gone too far. What about me? We'll change the fight. Must be with your dreams, it will be just fine. Never see yourself just the way you are. Здравейте всички, аз съм Унал, съм всей серия. Това е моят герой. Пражи. И да, това е чист епизод Minecraft Jungle Survival. В този епизод ще си взема Obsidian. И да. Да. Така. Ето сега на тези диаманти, които взех в предния епизод. Защото са много малко. Първото, което ще направя диаманти на кирка. И другото в добре. Диамантена лопатка. Така. Още направим на ден, защото не дразни. Така. О май гад. Знаете, мишката ми се бърка много често. Знаете за това. Така. Тези две кофе. Тя само всичко пак, като стане. Нето е много чисто, не се бърна. Така. И вижте какъв начин разбрах, че има, който да... Не видим, ще прекъсна клипа, докато оправя проблема и... Ще видим. И да, оправих проблема. Да. Да, ще покажа този начин. Отивате до близката рекичка. Така. Запушвате. Така правите. И славата. Правите така и се получава обсидиан. Сега трябва да се взема. Чакайте малко, след като взема това, ще кажа един начин, който да вземате. Али сте да не... Така. Някой по-изчистено място ще отне. Да се направи един източник са. Че съм изглавил проблема. Значи, ще ме извините на втори епизод.
Oh my God. Siga. Ci trovo. Non per cosa mi scusa. Che cosa Tocco suave te, voce, attacca. Da. E tva sa tutto. Guardate. Não se não se não Ecco, aspetta un amico. E sì, zimate. Due coffee su suolo. Un po' di vuoto. E vedi qua si può già vedete qua giusto meglio si già si può già Ми трябва да се обсидион, така че за този епизод закусвам, защото много не спал. Хайде да се снимам. Ще се получка в том. Да, ще покъсна клипа да си оправя проблемите. И да. И здравейте на всички. Намерих нова мишка, която ще помогне. Така. Смятам да го направя по стария начин. По този начин. Трябва 10 обсидиан за портала. В толкова вземам, пък тук, както ми е наблизко. Както ми е наблизко, аз влизам тук да видим за Enchanted Table. Така. Да. Имам късмет, че Wordle ми се падна с такава лава, която е на повърхността на земята. От и повече са пещерни и така. Смятам, че се получи добре поредицата. Последния епизод имаше музика. Защото
Бежи за спалгу, ставите бокна. Така нататък. Ето и този епизод. Да съм не заспал, но да се праща хора. Аз там 10 поне 11 часа и пак му се спите, че има виничи. Така. И да, още малко търпение ми трябва. Ох, малко съм те просих за един момент. Така. И готов съм, да. О! Знаете, бъркал съм с нещо. Трябва 10 обсидион, а не 11, а не 9. Не да, малко ти ги направя. Така. И да сходим у дома. Направим портал. Опор да се съберем фермерските неща. Много ми стана развитието от към фермерски работи. Така. Тя тук не трябва много дърво. И тук е достатъчно. Опа. Добре. Следваче. Тук е едно продължение. Тук вече. Не бе. А, така е добре. Това го махам. И отпоча. Така. Дам се да не сбъркам нещо. Така, да не съм помислял. Да. Така. Къде?
И тука. Две, три. И тука кава в том. Две. Два, две, три. Какво стонеш, но трябва да има за нещо. Тук ще направя нещо като стаичко, в която ще си опа. Стачка, в която ще си държа нещата, които съм взел от мебара. Не. И тук е талана. Така. Сета. Сега трябва да пробвам да запалим и още малко подобрение да направим сега. И тук. Айран. Ето го потал към мебера. Сега. Трябва. Джангрофтен тейбъл. Една печка. И един древен чист. Един учен. Така. Да, махаем. И тук е като стаечка зад. Това. Така. Да, това сме. Не, всъщност не сме. Та измислих къде да използвам. А, ето ли тези листа. Не. Да ги използвам в какво пъти на как се. Не. Че. Да. Така, да взема ножичката, да набера още. Жените отново ще направят ген.
Значит так, собрал. Искам на правую что. Така. Добре става. И така, малко по-низко. Още малко трябва да взема. Да, отново се извинявам, че го съм не заспал. Добре. Днес чето нещо, което друго стана, е да ходим в самия метър. Да, знаете, може да малко да лагне. Естествено, че в недра ще лаги, но някога да го направим. Добре стана този епизод, добри окраски. Ужас. Сега почти ще ги взема, когато трябва да паля разни нещата. Сега търся стол. О, да. Налей ми мапа. Това място се го отбележа. Да. Я с чем-то вся голосом. Ну, это обещу на дроне, что такое, не знаю, за кого служит. Зато ему огромен лак. И недара. Извините ме за чита, но трябва да намеря някакво място с голостол. Ще ме ограбя. Супер. Защо?
Стой, ноги. Да, добра. Потом соединяемся на плечи. Просто все нужды от голстон. Добре. И да, сега ли съм го взема. Опа. Добре. Имам флаш частият. Така. Тук така се ставят тия лобики. Ето е. И сега. Така. Там е достатъчно светло. Аз след тук ще ви сложа. Сета. И на тези места. Опа. Така. И то. Да. То. Вече. То. И да, това беше всичко за този епизод от мен. Надявам се да ви е харесало и довиждане.